Здрасти, мамо. Георги, какво правиш, бе, моето момче? Как си? Добре съм. Добре ли си? Изхарча ли парите? Я кажи, изхарча ли всички пари на той море? Вие как сте? Такова, как да сме ние? Тук с баба ти сме седнали и пием кафе и си говорим за тебе. А, баба там ли е? Искаш ли да я чуеш? Не ми дай. Дай, ще я чуеш сега. Кой Майко, да има, дръж ма, Ваня? майко. Здрасти, бабо. О, Георги, как си бе, моето момче, бе? Ой, как е училището, бе? Бабо, аз завърших училище преди една година. О, че кога завърши, бе? Аз все още си мисля, че си на 15. Ми кога ще заженеш, бе? А кога ще имаш внуци? Не, майка ти тя чака. Как се започва? Добре, айди, моето момче, и умната, ако не умната русата е. Да, бабо, добре, ще си намеря жена, ще направя деца и ще вземат 5 кредита. Добре, бабе, добре, айди, чао, Ваню, как се затваря има, Ваню, я го затворим. Добре, айде. Мъж са женени вече, той не са оженил още. И деца няма. Аз на неговата възраст имах тебе, сестра ти. Че и на къща вече бяхме направили с баща ти, а? Ми същия като баща си, метнал са на него. Разхищник. Иначе. Всеки път едно и също. Айде стига си ривало пък и ти, иначе. Може да е гладно, бе, Саше. Не е гладно то. Преди малко яде, да няма да ми яде по 10 пъти. Няма да свиква, то, че бебешкото мляко стана скъпо. Няма как да стане. Няма как да стане. Как така, бе, Саше? Ето като термоса съм докарала. С малко водичка. Айде. Бе, Саше, какъв е този термос, бе? Как от термос да се учи от малко, още от термос да пие? Ма ще се задави? Айде, дръж сам, бе. Мале, ужас. И какво? Термос като термос. Твоите деца как си ги хранила? От днес нататък, кой каквото ще си готви, ще си яде. Ти каквото ще си переш, все едно мен няма. Ясно ли ти е? Все едно мен няма, оправи се в живота, разбираш ли? Оправи се и не ме интересува. Oh my god, it's so beautiful тук на този pool. Come on, kids, let's go. Oh my god, it's so hot. Georgie, come on, отиди да вземеш на the teacher такова a bottle of water и soak, juice, yes. Apple juice. Thank you very much. Oh my god, it's so beautiful. Hey, Anastasia, don't ще паднеш in the pool и после мен ще те вкарат in the prison, okay? No pool. Не можеш да swim. Stay тук with me, okay? Hello, Mrs. Nikolaeva. Oh, Georgie. Where is the apple juice? Sorry, no apple juice. juice. No. I told you I cannot drink orange juice. No, I am allergic from orange juice. Не мога да пия такива неща. Go over, ще го return. Ами ако няма apple juice? Ако няма apple juice, вземи ми, да знам, tomato juice. Да знам, вземи ми нещо, ма да не е оранге. Анастейжа, казах ти ще паднеш in the pool, не мога да суими аз. Какво ще те правя? О, леле, Анастейжа! Значи ще те укил. Плати се като лодка, след петата водка. Аз му викам само чек. Няма да те блокирам. Най-накрая да изпим и на ракия и да малко да погледаме мача. Ало! Стоянче, здрасти, ма как си? Да, миличка, как си, ма, какво правиш? Ама, Ваня, не виждаш ли, че мача съм пусал да гледам? Кого си, ма? Ваньо, Ми да чувам, ма явно и пазилно, че тук съм пуснала да такова, ма да чистя. Ваня, пази се да гледам мача! Какво искаш, бе, Иване? Не виждаш ли, че говоря по телефона? Няма да ме прекъсваш такъв. Да, миличка, ма Иван тук ми се разкрещял нещо. Гледа мач бил.
Почни се и така, направо не знам къде ми бъркаш. Да си вари от стаята да си гледа колко ти иска. Ей, значи, такива са мъжете, такива са мъжете. Какво ти говоря, ма? Да, едни и същи. Ваня, ма! Какво ма гледаш, бе? Ей, значи, като пули пред майка си ма гледаш. Ако не е ваша, е Георги, ако не е Георги, ще е Когато Ивана. имах време, трябва да се разведа. Да не са ти от къщата, миличка, да не са ти от къщата. То ми се очетя всичко. Да, Тя ми ще дойде ще върна да пия комши и тя. Да, бе, Рази, какво да ти разправим? Георги, ела тук веднага. Защо плачеш? А пък Сашко иска да ми изяде цялото пакет джеракзи. Георги, не бъди скрънца и дай на момчето да си опита малко. Няма плък, моя си е. Георги, не ме излагай пред хората и дай на Сашко малко от крекерите си. Не. Ванчи, остави, аз ще му купя. Саше, ела тук, леле, ти дам едно пакетче. Той, Георги, има две. Айде, бягай да си играеш. Абе, мамо, защо даваш от моето ракси? Георги, ще се научиш да делиш. Няма да бъдеш скрънца. Момченце. Снеже! Ела тук да пием кафе, бе! Ей, крекери имам! Стига, бе! Айде, добре от мен да мине! Абе, мамо, бе! Георги! Кажи! Върви да изхвърлиш буклука. Изхвърли си го сама. Какво каза, че не чух? Я пак повтори, бе! Момченце! Нищо не каза! Ти на кого ще се отговаряш, бе? На кого ще се отговаряш, бе? Келеш малък? Нищо не съм казал, нищо. Как ни да изсрам така да говориш на майка си, бе? Когато кажа нещо, се изпълнява в тази къща. Под моя покрив живееш. Не го забравяй това. Когато сам започнеш да си изкарваш пари, тогава ще говориш много. Искаш ли да го обърна това по тебе и да видим тогава? Тебе питам. Искаш ли? Айде! Вчерашен келеш ще се отговаря на майка си. Добър вечер на всички. Един специален поздрав за моите колежки от 6-та маса. Брала мама капини, брала мама капини, брала мама капини, о пупови градини, о хаман аман, ой заман. Брала мама капини, о пупови градини, о хаман аман, ой заман. О, хаман, брала мама капини. О, хаман, брала мама капини. Специален поздрав за моите колежки. Обичам. Много жега, направо умрехме. Айде, мамо, хаш ми шесте. Днеска ми шесте направих. Значи, къде е това момченце пак закъснява? Я гледай колко часа е станало. 11 часа. Значи, Иване, аз ти казах да не го пускаме този малкия посред нощите. Кой знае, кой го е фанал, го е прибил, го е фърлил някой канавка. Наше както е заспал, направо не знам. Успокой се, Ваня, успокой се, пак ще дигнеш кръвно. Бе, не ми казвай да се успокоя, бе. Не си го раждал ти, че да се успокоявам. На теб ти е лесно. Лесно ти. Значи, защото ти си виновен. Ти се го пускаш да излиза посред нощите. Гуна, пак аз съм виновен. Хич не ме интересува, че и с Сашко или с Машко. Значи, както е кекъв, кой знае кой го е набил. Аз ти казвам, някой го е набил. Значи, аз си знам, тук 9:00 трябва да си и вкъщи. Значи, стъмнили са навънка, мръкнили са, край. Да? Сега ще му звънна. Избраният номер е за... Гуна, не си дига телефона, няма батерия. За какво му купувам аз този телефон? За какво? Само да се пребере той, аз ще го оправдая, ще не направя нищо. Айде, мамо, газ ми ще сте, сарая, мамо, газ ми ще сте. Айде, мамо, газ ми ще сте, газ ми ще сте, ми ще сте. Айде, мамо, газ ми ще сте, сарая, мамо.
Мамо, може ли песничка за лека нощ? Ох, Георги, какво пак ме занимаваш с глупости? Не си ли достатъчно голям вече за песнички? Айде де, моля ти се. Ей, значи, добре, айди. Айде, мамо, хас ми ще сте, сарая, мамо, хас ми ще сте. Айде, мамо, хас ми ще сте, хас ми ще сте, хас ми ще сте. Айде, мамо, хас ми ще сте, сарая, мамо, хас ми ще сте. Айде, мамо, хас ми ще сте, хас ми ще сте, хас ми ще сте. Айде, лека ти нощ. 2400, 2500, 2600, 2700, 2800, 2900. Кой па се сети да ми звъни сега, баш когато съм най-заета? Ей, значи... Ало? Майката на Георги Ваня търся. Кой се обажда, бе? А Караманова се обажда. А класният ръководител на Георги. О, Караманова, здравейте. Какво ще иска ти? Такава, аз да ви предупредя, че ще имаме родителска среща и ще събираме парички за учебници, помагала и тем подобни. Не ви чувам, бе. Може ли да повторите? Как така не ме чуват? Ало? Ваня! Оле, не ви чувам. Нещо връзката прекъсва. Да, не ви чувам. Бз. Не, ще ми се обадите някой друг за път. помагала ще събираме. Айде. Нищо, аз сега на Сашко ще звънна на майка му. Ало, здрасти, на Сашко майката ли той бе? Ей, значи... Звъни ми да ми иска пари. Училището още не е започнало. Те пари. Ей, значи, прекъсна ме. Толкова заета бях. Пари ще иска.